Женска фолклорна група с водачка Радка Николова ще изпълнят песните Гроздено, Бела, Гроздено и Стоян си конче седлаш. Стоян си конче седлаш, елеле, и на моя на думаше, и на моя на мой думаше, либе, либе, моя молеле, да станеш утре порано, да станеш утре мой порано. О, ти те ода далеко, леле, на пазар града солуна, на пазар града мори солуна, рачай по